Ние сега започваме с първия разговор за деня. Ще си говорим за пазари и всичките новини, които заляха технологичните компании в последните дни и седмици, като на линията към нас се присъединява инвеститорът Стойчо Недев. Здравейте, господин Недев. Здравейте. Да започнем, искаме се да започнем именно с тази новина около Apple, като видяхме вчера, че компанията обяви, че ще дигне цените на основните си продукти. Разбира се, без iPhone, но почти всяка останала гама се оскъпява. Какво означава това първо за контрагентите на компанията, пък и цялостно за технологичните акции и компании, които се борят с тези нарастващи цени на чипове, памет и така нататък? Ами да, всъщност Apple вчера направи нещо, което не е много често срещано и макар компанията да е много силна, рядко се случва да видим вдигане на линии като iPad и MacBook с 20-30% цените, не с 5-10 и така нататък. Тя буквално спря магазин с няколко часа, за да актуализира цените, след което всички очакваха някакви нови продукти да се появят и изведнъж се появиха същите продукти на нови цени. Ами това показва много ясно, че всъщност дори такава огромна компания като Apple, която е подобно на веригите, както ние сме свикнали, че те умеят да изтискват доставчиците си, тъй като са много големи. Всъщност тук става въпрос за това, че дори една така голяма компания като Apple, която винаги е оптимизирала доставките си и винаги е изтисквала маржовете на своите контрагенти и буквално е диктувала условията на доставка, вече няма тази сила, тъй като търсенето в момента на чипове не може да задоволи предлагането. И то в сериозен множество между търсене и предлагане, затова няма как да продължи. И всъщност това показва две неща. Показва дигането на цената на паметта, основна причина, и дигането на така наречената NAND памет, която също всъщност представлява нещо като, да приемем нещо като твърд диск в iPad или пък точно твърд диск, Solid State твърд диск в компютрите MacBook. Вероятно другите производители ще го направят малко по-малко гръмко, нали? Т.е. няма да бъде толкова ясно, защото не са такава голяма компания като Apple, но дигането на цените просто общо взето е неизбежно в момента, от което печелят производители на чипове, разбира се, тъй като те имат толкова много поръчки, че в момента са в състояние да използват и много големи маржове, които не са характерни за този бизнес по принцип в нормални пазарни условия, а търсенето идва основно от AI, нали? Тоест видяхме какво се случи с Микрон. Акциите му вчера излетяха, нали? След като той надхвърли всички очаквания. Също се случи и с SanDisk, които правят Solid State дискове и произвеждат NAND памет, но най-вече Micron с тази корейската Hynix и Samsung, те правят така наречени High Bandwidth Memory чипове. Всъщност някой вече разбра, инвеститори вече разбраха, че чиповете на Nvidia са прекрасни и чудесни, но те не са достатъчни за да захранват изкуствения интелект. Ако приемем, че двигателя на изкуствения интелект е един чип като на Nvidia, например, то този двигател се нуждае да бъде така сериозно захранван, за да бъде в високите обороти. И нещо от рода можем да приемем, че паметта е нещо като турбото за двигателите с вътрешно горе. Т.е. те трябва да додават достатъчно количество данни да може да трансферира, а тези памети са скъпи и много търсени, тъй като AI има огромна нужда от голямо количество памет. И това видяхме всъщност. Това е причината Apple да дигне цените. Акциите им паднаха за около 6%, Микрон се изстреляха с около 16%. Всъщност това е едно и също събитие. Нали? Дигането на цените на паметта, нали? Установяването на това, че Микрон, нали, са в позиция, в която могат да изискват за своите продукти много по-голям марж, нали, много по-високи цени. И т.е. независимо, че Apple са много голям клиент, те не са вече в състояние да диктуват цените, защото срещу стоят клиенти като Amazon, Microsoft, а дори и SpaceX би трябвало да стои с частта си, която е посветена на AI. Тоест всички хайперскейлери, Google, разбира се, Alphabet влязаха в индекса Dow Jones, големи компании. Да, замениха Verizon, което е така, показва къде отиват нещата, къде отива времето. Нали? Тоест хиперскейлерите, които изграждат инфраструктурата, вече са много по-интересни от едни телекоми, които са commodity бизнес, който отдавна запада.
Именно за тези маржове, когато си говорим, исках да ви попитам нещо, тъй като нещо, което като че ли остана под радара или поне не виждам да се говори толкова. В чета на Micron, нещо, което видяхме там, маржа им за година от 39% скочи на 82%. Един така огромен скок, нещо, което се вижда, както и вие казахте, в данните, които се харесаха страшно много от пазара, но до кога могат тези компании да изстискват своите потребители в лицето на всички тези хайперскейлери, за които си говорихме? Ами общо взето, казано е много простичко, един много прост икономически закон, който аз много харесвам, че лекарството за високите цени са високите цени. Когато цените станат твърде високи, обикновено търсенето намалява. Сега, очакванията за Micron са огромни. Да, те са дигнали 3 пъти маржа, нали? Което е чудесно. Това са около 200% дигане на маржа. Това е чудесно. Обаче акцията за същата тази една година се е дигнала с 800%. Тоест, очакванията че това ще продължава, така са доста големи и това е много странен, как да кажа, модел в поведението на инвеститорите и на икономисти даже много често, че те екстраполират едно минало движение в бъдещето, все едно то е линейно. То никога не е линейно и няма да продължи да бъде така, но в следващите месеци и може би години най-вероятно това ще продължи да е така. Защото в крайна сметка те маржове ще продължат да растат и търсенето надвишава предлагането. Не е възможно много бързо да се направи една фабрика за чипове, нали? Защото тази фабрика за чипове струва много пари. И именно това обяснява примерно пък растежа на други такива компании, които са в задната част на веригата на доставките, като например, най-пресният пример за мен е ASML, нали? Компанията, която доставя оборудването за подобни фабрики за производство. Също така лудия скок на Intel, който видяхме, защото дали, тая компания беше обявена за мъртва и тя беше мъртва доста години. Изведнъж тя скочи рязко, като каза, че се преориентира към това да бъде foundry, т.е. производител на чипове и производител най-вече на кастъм чипове, така наречени кастъм силикон или акселератори още наричани, които са специфични чипове на хайперскелерите, които решават да се дистанцират леко или малко да скъсат с монопола на Nvidia. Та в крайна сметка тези компании печелят доста добре в края и те имат доста дълга опашка от поръчки, нали? Т.е. имат един беклог, който е наистина сериозен. Другия въпрос е, че примерно сега компания като Intel скочи 500% за една година. Да, нали, може би има причини, нали, за това, безспорно има, но в същото време една компания, която е много с много по-голяма, как да кажа, защитна стена около себе, т.е. нейното оборудване на практика е почти уникално за момента, като ASML е скочила с 75%. Не, че са малко, но разликата е 14 пъти в скока на акциите. Та в крайна сметка, общо взето, очакванията на инвеститорите са наистина свръхвисоки. Примерно една компания като SanDisk за една година, аз казах няколко проценти тук, но една компания като SanDisk за една година е скочила с 4500-600%. Това е безумна оценка за мен. Да видим до кога ще продължи. Всъщност той целият пазар е в стратосферата. И как да кажа, вчера четах нещо от инвестиционния менеджер на групата Allianz. Той казва, че има един здравословен тренд, има един удължен тренд нагоре и следващо след него вече се казва балон, нали? Не се казва по друг начин. Тоест ние сме в една много разредена атмосфера. Тя може да продължи много дълго, защото много от инвеститорите не са виждали никога криза, която да е свалила дългосрочно примерно цените с 30, 40, 50%. Но най-вероятно ще видят. Добре, а какво се случва с така наречената великолепна седморка? Ние засегнахме именно Apple от нея, споменахме и някои други компании. На база това, което казвате, аз съм пълно съгласен. Виждаме тези графики на компании като Micron, SK Hynix, SanDisk, разбира се, е абсолютният лидер в това отношение, но ако ги съпоставим с великолепната седморка, разликата е огромна. Нещо, което ми прави впечатление за последните месеци да съпоставим великолепната седморка дори с S&P 500, така 500 членния индекс ще изглежда вертикален. Защо към този момент така великолепната седморка, поне тази година, някои от компаниите падат, други са в хоризонтално положение? Какво се случва при тях? Случва с това, което отдавна трябваше да се случи. Нали?
леко отрезвяване на инвеститорите, тъй като те разбраха, че очакванията са твърде оптимистични. Никой не може да оспори технологията, не може да оспори развитието, но може да оспори скоростта, с която това развитие се монетизира. Да, добре, изкуственият интелект става все по-мощен, все по-използван, но пък инфраструктурата, която изисква като капиталови разходи, става все по-скъпа и по-скъпа. И в крайна сметка това, което инвеститорите търсят, всички търсим, нали, всъщност е печалбата. Тоест, печалбата идва от разликата между разходите и приходите. Дори приходите да растат, ако разходите растат с по-бързи темпове, или нали, приходите не растат с чак такива темпове, каквито са очаквали, разходите растат с много по-бързи темпове, отколкото се е очаквало, в крайна сметка печалбата намалява, което съответно би трябвало да се отрази в един нормален пазар в оценките на компаниите. В крайна сметка акциите просто бяха отшли твърде бързо и твърде високо и в момента те леко така постепенно се поприземяват. Нали? Като има чудесни компании, които се приземяват, за мен това са Microsoft, която е паднала с 25%, не се случва чак толкова често. Alphabet, нали, също, тя не е толкова, но по-малко, но няма значение, нали, пак с 20%. Facebook също с 20% или Meta, както всъщност се нарича компанията. Има много неща, които всъщност са в позиция, според мен, значително по-добра от тези, които в момента инвеститорите преоткриват. Защото тези компании винаги са били ключови за доставката на компоненти. Просто инвеститорите не са гледали на тях сериозно до момента, в който не са установили, че всъщност разходите, които искат изграждането на тези дейта центрове и AI инфраструктура са толкова големи, че в крайна сметка компаниите няма да успеят да получат лесно достъп до всичките необходими компоненти, при което съответно компании като Micron, като SanDisk, като, ако щете, като Intel, ASML или TSMC, те получават едно предимство да вдигат цените и маржовете и всъщност те са печеливши в този цикъл, в който се намираме, защото ние не се намираме в зората на изкуствения интелект, когато всичко е само процесори и GPU-та. В момента ние се намираме в това, че установихме, че всъщност те процесорите трябва и да обменят някъде огромни масиви от данни с много висока скорост, т.е. High Bandwidth Memory е много важно, паметта, която произвеждат, примерно, компании като Micron. Също така и трябва да съдържат доста големи обеми от информация, за да могат да използват бързо в едни дискови, каквито прави, примерно, NAND чипове, които са друг вид памет, по-дългосрочна, като нещо от типа на хард диск. В крайна сметка те печелят доста добре и тази компания, нали, в момента се изстрелва много високо. Покрай нея вървят такива стари имена, като Western Digital лекичко. Applied Materials също, защото те пък произвеждат силиконовите вафли, от които се правят всичките. Вафли се наричат това силиконово парче, от което се правят чиповете. Не е за ядене. В крайна сметка нормално е. Едното трябва да е сметка на друго. Няма как непрекъснато да се надуват балончета и същи места. Примерно, може да видим, че Nvidia за една година има един много здравословен растеж от порядъка на 30-35%. Нещо, което е много различно от преди. На фона на това виждаме SanDisk с 4600 или Intel с 500 или Micron с почти 1850. Тоест разликата между Micron и Nvidia е 30%. Това изобщо не значи, че Micron е по-добрата компания. Това означава, че Micron в момента се възползва от една ситуация на пазара, която може да се задължи поне година-две, а може и малко по-малко. В зависимост от как ще се развият технологиите. Обикновено, когато нещо стане много скъпо, се търси алтернатива. Много е трудно в момента да се намери алтернатива на HBM паметта, т.е. високоскоростната памет, както и на дългосрочната памет. Така че за момента те са големи печеливши, но според мен те отидаха твърде високо и твърде далеч, т.е. тук, нали, умните инвеститори, които са инвестирали по-рано в тях, най-вероятно прибират печалби. Да, и да видим, имаме една друга новина пак от днешния ден. OpenAI обмисля да забави своето IPO до година 2027. Може би да започнем с това, защо OpenAI в момента не вижда пазара като привлекателна опция за набиране на капитали. Какво означава това за целия сектор? За целия сектор означава, че OpenAI си е наумил, че трябва да струва поне 1 трилион, а за момента пазара решава, че не го оценява чак на толкова, по много причини.
Примерно скоростта, с която Клод, конкурента му Антропик, завзема пазарен дял, също е притеснителна. Намират се страшно много модели, нали, които биха могли да се ползват по различен начин и не е задължително да минаваме през OpenAI. Тоест, ако ChatGPT, продукта на OpenAI, е нарицателно за изкуствен интелект, доскоро беше такова, т.е. те бяха еднозначни за всички изкуствен интелект, означаваше ChatGPT. Много хора взеха да разберат, че всъщност това не е така. И имаше едно време една фирма Xerox, която беше нарицателно за копирна машина. Никой не казваше копирна машина, че казваха, отивам да си изваря на Xerox нещата. Тая фирма отдавна спря да бъде водеща в тази област и беше отнесен от фирми като Canon и Minolta. Та в крайна сметка това е, нали? Но според мен OpenAI по-скоро не бърза да излезе на пазара по една единствена причина. Той не може да получи оценката, която очаква и която инвеститорите, които са инвестирали в него не публично, т.е. дяловите инвеститори искат да получат, а те най-вероятно не бързат, нали? Тъй като това нещо не е задължително. Освен това, SpaceX им открадна шоуто, така да се каже, и отнесе много така голям ентусиазъм по отношение на IPO-то и в момента, нали, някакси всяко едно IPO след това би бледняло. И може би това е причината да решат да откажат малко, да забавят нещата. Често казано, аз не виждам причина една компания да е публична, ако тя може да се финансира по друг начин. Не липсват желаящи да инвестират в OpenAI. Така че всъщност никога не трябва да забравим, че когато една компания стане публична, тя всъщност става за сметка на това, че хората, които са я развили до това ниво, искат да имат лесен изход от инвестицията си. Нали, което не е лошо, нали, за инвеститорите, но все пак за да купи някой дадена акция, друг му я продава. И може би в момента никой от акционерите в OpenAI не бърза да продава акциите си, по-скоро търси максимално висок изход от своята инвестиция. Да. Исках да ви попитам и за една много интересна позиция, за която имаме информация, именно тази на Ли Робинсън. Това е един от инвеститорите, който спечели от финансовата криза през 2007-2008 година в САЩ. Сега той залага срещу частния кредит, но не залага директно срещу тези компании, залага срещу застрахователите именно на тези кредити. Какво вижда той в цялата тази схема? Вие виждате ли някакви потенциални рискове там? Потенциални рискове винаги има, тъй като частния кредит е кредит, който, нали, не е минал през облигации, не е минал през пазара и е оценен по някакъв друг начин. Нали? Обикновено този частен кредит се отпуска при по-високи лихвени проценти и съответно на компании, които не биха могли да получат достатъчно количество публичен кредит, така да го наречем. Да, той залага срещу застрахователите, най-вероятно, защото иска да очаква да се повтори с ситуацията с частния кредит, каквато беше през 2008 с така наречените CDS, Credit Default Swaps. Тоест това са едни застрахователни контракти, които казват, нали, аз застраховам риска този кредит да фалира, този заем да фалира. В случая те застраховаха риска на така наречените CDO-та, Collateral Data Objects, които бяха общо взето турлюги вече от най-различни облигации, кредити, ипотеки и така нататък, включително дълг по кредитни карти, които изглеждаха като много силно диверсифицирани до момента, в който пазара изведнъж ни разбра, че всъщност всички кредит е кредит и няма никакво значение, нали, за какво става въпрос, ако той не се изплаща или пък е твърде подценен на неговият дефолт рейт. И в крайна сметка първоначално, нали, изгърмяха тези неща, тези облигации, но всъщност, нали, аз си спомням, понеже много близо тогава търгувах по тези пазари, по пазарите по това време, беше много така интересно да следя всички събития. Имаше един момент, в който съществуваше един застраховател, наречен AIG, American Insurance Group. Той вече не съществува, благодарение на това, че ако не беше подкрепен с държавни пари, той вече се нарича по друг начин, нали, да беше купен, нали, но той беше издал почти всички credit default swap-ове на тези collateral data objects, т.е. всички застраховки срещу фалит. В крайна сметка застраховките срещу фалит са нещо много интересно и ако отсреща страна, която ги издава, не си е направила сметките правилно, защото когато един застраховател застрахова примерно една къща срещу пожар,
Той застрахова срещу пожар в къщата. Но ако стане пожар в целия град, както изгоря Калифорния, нали, там бяхме видяли пожарите, всъщност застрахователи не плащат нищо. Казва, това е mass casualty event, нали, или пък ако удари ураган, нали, той казва, това не е покрито за застраховката. Тоест, ако върху вашата къща изгори, добре, но ако изгорите цял един град, той казва, не, няма да платя на никого, нали, тъй като това е нещо, което е събитие с много малка вероятност. И в крайна сметка също нещо го няма в тези застраховки за кредитите. И всъщност в един момент застрахователят е длъжен да плати всичките застраховки, които е поел. Само че той обикновено няма ресурса, той не държи този ресурс, той инвестира в свободен free float, който, нали, примерно изчислил, че 4% от кредитите фалират, да кажем, годишно или 14, няма никакво значение. В момента, в който от 4 този процент стане на 34, той просто не може да покрие застраховките. И в този момент се установява, нали, както се казва, пазара разбира, че царя е гол и че застраховките не струват почти нищо. И че те са всъщност обещания, което ти дава някой, но дали може да го изпълни е отделна тема. Та затова той заслага срещу застрахователите на тези неща, защото, нали, те са крайния бенефициент. Другото е много видимо, но това нещо може да се случи само при един много масов крах на този пазар, който аз не съм убеден, че проблема в днешно време ще тръгне от него. По-скоро ще дойде от еуфорията и от дивашкия оптимизъм на инвеститорите, защото той наистина вече мина всякакви граници. Те просто знаят, че ако днес нещо се коригира с 20%, то утре ще се качи с 30% или с 40%. Общо взето това е вярно, но има моменти, в които това утре може да дойде, може да продължи, да не е утре, да е едно доста дълго време и доста дълъг период. И точно тогава, нали, инвеститорите казват, аз съм дългосрочен инвеститор, но всъщност тези пари ми трябват в момента. Защото живота е това, което не се случва, докато си правим планове. Нали. Ние всички сме дългосрочни инвеститори, но нямаме сигурност, че утре няма да ни потребват пари, а не акции. Да, и добре, на финала на нашия разговор, тъй като времето ни притиска, но исках да ви питам и нещо. По време на войната в Близки изток, разбира се, така сигналите са, че най-вероятно вървим към примирие и то ще бъде постигнато в пълния мащаб съвсем скоро, но през цялата война наблюдавахме това, че американският пазар игнорираше какво се случва в геополитически план, докато европейските борси бяха надолу. Сега, какво следва за европейските акции? Имат ли голямо място, в което да коригират и да така възстановят тези проблеми, които изпитаха по време на войната в Иран? Ами за мен да. Всъщност една от най-ударените... Европа беше най-ударена от войната в Иран. Каквото и да говорим, нали, да, добре, хубаво, нали, качиха се цените на петрола и в Щатите, защото петрола е борсова стока и той се търгува навсякъде. Независимо, че те имат доста петрол, това не значи, че няма да го изнесат и да го продадат в Европа на висока цена, а да го държат, да го продават на ниска цена в Щатите, за да угодят на политиците. Това не се случваше, но пък Европа беше ударена по много показатели, т.е. и търговията, и морските пътища най-вече. Всичко удари силно Европа. Това е така. Съответно инфлацията се качи доста. Най-вече енергийно подхранена инфлация, а и самите очаквания, че нещата не се получават, инфлацията се помпа от очаквания. Тоест, ако някой предскаже, че цената на цигарите примерно ще се дигне 2 пъти, тя най-вероятно ще се дигне, нали? Защото моментално всички ще тръгнат да се запасяват с това. В крайна сметка, за мен Европа има добри позиции в момента и аз даже харесвам някои европейски компании, които, нали, така не са household имена, т.е. непрекъснато повтаряните имена в определени сектори. Та в крайна сметка Европа има потенциал, то не е лош, но дали Европа има и други проблеми. Общо взето в Европа свръхрегулацията винаги е голям проблем. Това продължава да е така. Ето, съвсем, между другото, съвсем правилно, вчера обявиха Microsoft и Алфабет като гейткипъри на AI за Европа и Европа каза, че ги разследва и ще ги глобява и така нататък. И то е така. Те са си гейткипъри, но в крайна сметка просто са в позиция да бъдат. Нали? Ако имаш европейска компания, която да е гейткипър, тя ще го направи. В крайна сметка аз такава не виждам. Да, вероятно в момента имаме някакъв шанс да се възстановят нещата, но на този етап, ако всъщност целият пазар върви, американския пазар е водещ, който и да си говорим, ако той върви надолу, най-вероятно и европейския ще тръгне надолу. Може би с по-бавен темп, може би значително по-бавно, но в крайна сметка
това не се случва в вакуум. Аз имам една теория all the same market, т.е. всички пазари са еднакви и до голяма степен това е така. Много е трудно да се намерят такива разлики, които да продължат достатъчно дълго време, за да има смисъл, защото те всъщност не са 100% корелирани, но са доста корелирани един с друг. Да видим. Покачването на долара също е показателно напоследък. Дали ще продължи, не е ясно. Дано наистина да имаме, защото в момента ни дори примирие нямаме, един меморандум, наистина да си постигнем примирие, защото то е важно за всички. Тоест, не е важно дали в крайна сметка ние дали Тръмп, примерно, ще може да обяви реална победа, дали наистина Иран ще направи така, че да няма ядрено оръжие, което беше основната цел, но да приемем, че това не е важно за нас. За нас е важно да се потушат тия геополитически конфликти. Ако е възможно да спре войната в Иран, това ще е чудесно. Ако спре войната в Украина, това ще е още по-хубаво за Европа. Тоест, ние нямаме интерес да има война. Тук трябва да сложим край на този разговор. Много ви благодаря за вашия коментар, господин Недев. Към нас се присъедини инвеститорът Стойчо Недев, с който обсъдихме така последните новини и прогнози за пазара, като ние напомняме, че не даваме инвестиционен съвет или препоръка с подобен тип анализи. Сега се насочваме към материали, подготвени от нашия екип. Европейския съюз готви банкова реформа до 2027 година с цел да отключи милиарди за инвестиции. Вижте повече в следващото видео.